беше много смесено абсолютно всичко. Първо имах най-дългата почивка от не знам от колко години насам, но в същото време разбрах, че не мога да почивам толкова дълго. Започнах да се побърквам много прогресивно и да ми липсва социалния контакт. След това, това е рекорда на панически атаки, които съм имала за последните няколко години. И най-накрая се стигна до едно абсолютно безразличие и просто започнах да се смея на всичко. Това не означава, че съм откачила, напротив, даже по-стабилна станах. Ако трябва да определя песента на 2020, не че съм я слушала най-много, но това е една малко по-стара песен на Les Animaux Sauvages и тя се казва Je te salue, мисля, че така се произнася. Пък албума ми е на Деси, аудиобук на Деси Андонова. Това ми е албума на 2020. Сериал Короната, със сигурност, а филм е Бащата на Криси Грозева и на Пепи Вълчанов. Не съм прочела книга. Почти прочетох Времеубежище на Георги Господинов и със сигурност, като я дочета, ще ме довпечатли. А стихосбирка ми е на Марин Будаков, Мечка страх. Тео Ушев. Чай и едни бургери, които носят името, първото име на родния ми град. Ами, събитие за годината, всички опери и театри, които се умяха по един или друг начин да излъчват на живо или да подготвят стриминги. Мет направиха страшна програма и National Theatre направиха страшна програма. Като цяло, събитието на тази година ми е стоицизма на медицинските работници в България и протестите. Място на 2020, освен хола, стаята, кухнята. Бузлуджа. Бузлуджа. Да. Това е мястото ми на 2020. Изобретяването на ваксината. И ако на това е, нали, технически, научно, чисто морално, пак постижение всеки един от нас, който е успял да бъде отговорен, да си остане вкъщи и възрастните хора, които са до този момент се борят с това, което се случва. Мое лично постижение, на шега не успях да поудея, а наистина успях да заснема един дългомечтан филм. Гледах филми и гледах сериали. И карах мотора си, да, най-накрая. Да. МБО направиха една страхотна инициатива. Театрална совалка се казваше и правиха излъчване на стари спектакли с включвания на живо с част от екипите. Това е едното откритие, интернет, откритие за мен. Иначе, да, еп, мисля, че се казва Band, не GarageBand. Една апликация, която си е вградена в телефона ми. И аз чак сега я открих. И започнах да на нея много неща да си правя. Това е моето откритие.